така ли можем да също да произвеждаме и да говорим, че университета може да произвежда мислещи хора, отколкото изпълнители? Това ли е начин? Това вече е много тежка и дълбока тема, тъй като според мен има необходимост от една цялостна реформа на философията на образователната система. Разбира се, когато говори за това нещо, особено в такова студио като при вас, това е много рисково, тъй като хората се плашат от промяната, особено тук кажеш радикална промяна. Образователната система е една от най-консервативните, не просто в България, навсякъде по света, но така заложена образователната система е създадена в индустриалната епоха, обслужва един друг свят, който не е релевантен на съвременния свят. Тоест, да създаваме мислещи хора, наистина философията трябва да се промени. Примерно ще го дам през себе си, защото е най-лесният пример. 2008-2009 бях на специализация в град Австрия, единствената ми дълга специализация извън България. Писана много краткосрочно, но само тази беше 6-месечна дълга. И видях как се прави модерно образование наистина. Това беше с PowerPoint презентациите, дискусиите след тях и когато се върнах си наложих всичките ми лекции да бъдат по този начин. Началото беше много трудно, тъй като трябваше да го правя в движение. Но пък това ми издигна много имиджа след студентите. Моите избрани предмети са най-избираните предмети и около 15 на години работех много добре по тази система. Но тя вече е остаряла. Тя вече не работи.